Ивче, мамо, защо плачеш и не си играеш с другите деца? Мамо, нали сме българи? Ивче, ние сме истински българи, мамо. Защо всички ми се подиграват? Защото аз не знам българската азбука и не знам кой е написал. Искам да разбера българската история на България. Сега ще те заведа да ти разкажа и да ти покажа кой е създал кирилицата и каква е историята на България. Защото всеки един българин трябва да я знае и трябва да се гордее с нея. Мамо, кои са тези хора? Това са великите Кирил и Методий. Благодарение на тях ние, славянския народ, можем да четем, да пишем и да говорим любимият ни български език. И запомни, дете мое, кои са светите братя Кирил и Методий. Всеки един българин трябва да знае, да почита и да слави тяхното име. Едно богатство, което ни е помогнало да сме горди и велики българи със собствена писменост. Мамо, кой е изобразен на тези картини? Сине, тук на тези картини са изобразени Кирил и Методий и целият път, който е извървян, когато е написана българската азбука. Също така цялата история на българското покръстване от цар Борис I. Мамо, можеш ли да ми кажеш коя е първата българска столица? Да, мамо. Плиска е първата столица на България, основана през 681 година. След покръстването страната става християнска, а Плиска – център на новата вяра и култура. Цар Борис I, който след малко ще ти покажа, посреща учениците на Кирил и Методий, Климент, Наум и Ангеларий и им дава подкрепа да разпространяват славянската писменост и просвета. В двора на кирилицата в Плиска се издига залата на българските царе, мястото, където оживява духът на българската история. По каменните стени гордо са изписани имената на всички български владетели, от великия хан Аспарух до последните царе, преди падението под османско иго. Това е залата на паметта и славата. Място, което напомня за героите, изградили България с меч и мъдрост, и за времето, когато българската корона бе символ на сила, чест и безсмъртие. Мамо, това цар ли е? Да, Ивче, това е цар Борис I. Покръстил е българския народ през 863 година. Посрещнал в Плиска учениците на светите братя Кирил и Методий. Христо Ботев е български поет, революционер и национален герой. Той се бори за свободата на България от османско владичество и загива като войвода през априлското въстание през 1876 година. Ботев е автор на силни патриотични стихотворения, които вдъхновяват поколения българи. Най-известните му думи са: този, който падне в бой за свобода, той не умира. Мамо, аз като науча българската азбука, ще мога ли да чета? Да, сине. Когато научиш българската азбука, ще можеш да четеш много български произведения. И сега ще ти покажа кой е най-великият български писател на всички времена. Това е Иван Вазов, патриархът на българската литература. Мамо,
Обещавам, че ще науча българската азбука и никога няма да забравя българската история. Дворът на кирилицата е свещено кътче българска памет, където буквите не са просто знаци, а сълзи, молитви и надежди, издявани в камък. Там в тишината на древна Плиска ехти гласът на дедите ни, които с перо и вяра са спасили духа на един народ. Това не е просто двор. Това е сърцето на българското слово.